Казвам се Галина Кобратова и съм медицински психолог и съм ръководител на проект "Приеми това дете", който проект е ориентиран към деца с Даун синдром и техните родители в страната. Финансиране от Холандското посолство и срокът му е до 1 август 2007 година. Уведомявам за срока, тъй като услугите в този консултативен център са безплатни. Към нас могат да се обърнат всички родители на деца с Даун синдром, които отглеждат децата си вкъщи и могат да ни потърсят за помощ. Ние можем да ги консултираме какви програми за педагогическа рехабилитация на децата да прилагат вкъщи. Основната идея обаче на проекта е превенция на изоставяне на децата с Даун синдром в институция. Тъй като, за съжаление, в България децата, родени с Даун синдром, предимно се изоставят в институция и много малко семейства ги вземат за отглеждане в дома и да растат в семейна среда. За съжаление, когато една жена роди детенце с Даун синдром, тя е много стресирана, много потисната и депресирана и не й се оказва помощ в родилния дом, не й се дава подкрепа, не й се обяснява, че това не е толкова страшна болест. Всъщност това е една генетична аномалия с доста голяма честота обаче, тъй като по света и у нас 1 на 700 новородени деца, 1 на 700 се ражда с Даун синдром, което все пак е висока честота. И в такъв момент хората трябва да получат веднага помощ, да им се обясни как ще се развива детето, че няма да умре. Защото едно време децата са умирали до 2-годишна възраст, тъй като те се раждат обикновено с слаба имунна система, често пъти с сърдечен порок, с дихателни проблеми, но сега с напредъка на медицината дечиците ги оперират още на 2 седмици, сърчицата им са оправени, белите дробове също и всъщност те растат много добре, ако адекватно някой се грижи за тях. Аз казвам Надя Юзари и съм магистър по детско-юношеска психология. Работя с Галя Кобратова по проекта за децата с Даун синдром. Това, което аз правя, е да се грижа за 3 дечица от дома Пенчо Славейков, които са между 9 и 12 години. Това, което искам аз да им дам, е да им покажа света навънка с цялата му красота и с цялата цветност от емоции и от това, което за тях остава недостъпно, докато живеят в този дом между 4 стени. От децата с увреждания това са най-благодатните деца за работа, тъй като те имат висока социална интелигентност, имат лека умствена недостатъчност, но тя е компенсирана от една прекрасна емоционалност, изключително са социални и гледани с обич, с грижи, с любов и с търпение, те стават едни прекрасни деца. Те наистина могат да бъдат интегрирани, най-вече в детската градина. Значи децата, които се отглеждат в семейство, трябва да посещават масова детска градина, тъй като в детска среда те имат много по-големи шансове да проговорят на време, отколкото гледани в специална група, в специална детска градина или оставени само в семейна среда. Тъй като те са изключително социални и емоционални, детската група, детското общество ги инициира да проявяват усилия да говорят. Те имат малки проблеми с артикулацията иначе. Те са невероятно емоционални, невероятно дружелюбни и топли и интуитивни най-вече. Те искат да се сприятелят с абсолютно всеки, махат, подават ръчички и хората им отговарят. Просто виждат тази лъчезарност в техните очи. Винаги ни помагат по трамваите, отстъпват ни места. Наистина хората усещат тази топлина и не се страхуват от нея, напротив, отговарят. За съжаление, децата, които са изоставени в институция, нямат никакви шансове за развитие. Това е голяма трагедия.
тъй като тези деца от лека умствена недостатъчност отиват на средна умствена недостатъчност, втора степен имбецилност, тъй като не растат в семейна среда. Тоест, те са трайно инвалидизирани. Трайно инвалидизирани, без никакви шансове, което е пълна трагедия, разбира се. Тъй като по света хората с Даун синдром работят. Те не са тежки инвалиди. Те могат да изпълняват работата на касиери в супермаркети. Някой път ги използват за технически сътрудници. Тоест, те могат да работят на половин работен ден. Разбира се, в Холандия, в Белгия към тия хора се отнасят с много грижа и уважение. И дори при тях стои въпроса в тия страни за брак между тия хора. При нас е обратното. Те са обявени за най-тежко болните, невменяемите, просто изродите, което е потресаващо, разбира се. Не се развива потенциала им. Сега има домове, които се съгласяват, но са много малко в България институции, които взимат децата от бебешките домове. Но те са много малко. Попаднали обаче в нормален дом и институция, не за деца с увреждания, от 3 до 7 годишна възраст, тия деца могат да се развият капацитет. За съжаление обаче, тъй като директорите на домовете се плашат, че са много болни, няма тази приемственост между бебешкия дом и дома за деца от предучилищна възраст. Въпреки че в страната има няколко такива домове, имаме и такъв в София, където ги приемат. Значи, принципно мога да кажа, че може би 90% от семействата в България с Даун синдром децата родени са изоставени в домовете. Значи, във всеки бебешки дом в страната има между 8 и 12 деца изоставени с Даун синдром. Лошото е, че тези деца са с пълен отказ от родителски права, трябва да влязат в списъка за осиновяване. Международните, защото българите ги изоставят, как ще ги осиновят? Също и западноевропейците не ги искат. Единствените кандидат-родители са американци. И в момента над 200 такива семейства чакат да осиновят деца с Даун синдром. Но, за съжаление, никакъв шанс. Тъй като тези деца с Даун синдром не са в списъка за международните осиновявания. И хората всъщност нямат достъп, бъдещите родители, до тях. Което е потресаващо, тъй като Комитетът за международни осиновявания към правосъдното ни министерство трябва поне този проблем екстрено да реши. И тези деца да получат своите родители. Тъй като гледани от бебета в семейство, те ще проговорят, ще се развият и ще ходят на училище. А тук просто буквално ще изгният в домовете за хора с тежки умствени увреждания. Ето ви един казус. Представете си в България годишно на 70 000 раждания, ако имаме 100 деца с Даун синдром. От тях поне 70 или 80 са изоставени. С годините те се трупат. Ако в първите 2 години се осиновят от американците, имат просто огромен шанс в живота си. Но са лишени от този шанс поради една престъпна политика на държавата в момента. Стефия на 9 години, в началото като се запознах с нея, беше невероятно затворено детенце, не допускаше никой до себе си, но с времето, с топлината, която издавах, тя се отключи и сега проявява невероятна фантазия и интерес към абсолютно всичко, което я заобикаля. И има много голям потенциал в нея. Ели е също на 9 години, 8,5. Тя е невероятно артистично. Винаги иска да участва на сцени, танцува прекрасно, влекат се всякакви такива неща. Тя е много склонна да имитира, да подражава, което ще й помага за напред, да се научи на повече